Майра, хайде долу. Как се чуят, дали да я вземат? Айде! Пъжло! Поне е страх от дълбокото. А той защо се тръска във водата? А до там? Аз мога чак до там. Какво, да поемеш ли? Да. Няма. Къде е черната пръчка? Не може да влизаш ти. А той само чака да я вземе на брега. Пази се. Тук при мама. Ела, айде. Леле. Мене, моля ти се. Леле. Ето, пини си. Седни малко да починеш. После ще Трябва да кажеш, се че върнем, си... връщаме после. Излагате, ето, влезе. Ама само лапик не е мокри. Тимбър, не там. Майра! Близо са! Чуй. Заплашва нещо. Какво започваш, бе? Нещо, Краси, нещото е много страшно. Нещо видя. Да си изцапаш мокра е. Мръсна е. Кална е. Криси, не дей тази пръчка. Айде, човек. Пази се, Крисе. Какво види страшно, бе, Тимбър? Пушъка сигурно. Бегай. Ще влиза вече. Ето, трябва да се убиеш. Криси, Повиде, ще бе, ти там няма плесне нищо. някое трънче в... Аз не Ръката. виждам нещо, къде има нещо. Ела тук настрани. А, така. Заплаши го, да. Майра, каква чупка е направила. О, здрасти. Ще дебна. Криси, пази се. Махни се, Крисе. Долу да няма някакъв октопод. Няма октопод. Я как се мъже. Ела тук, Криси. Да не паднеш, да не те блъснат кучетата да паднеш, бе, Крисе, бе. Ела тук, бе. Веднага тук. Ела. Ама пази се. Ела се, Кална. после ще кажеш, Ела че да си седнеш, горен.